Здравейте, аз съм Георги Динчев, студио директор на Creative Assembly София и се намираме тук в нашия офис, където бих искал да ви съобщя за невероятния конкурс, който организираме с Arc Academy. Ще раздадем 3 стипендии на хора в неравностойно положение, хора, които са силно мотивирани и искат да прогресират напред в гейм индустрията. Наградата е голяма, 50% от таксата за първата година. Конкурсът е супер як, така че може да участвате в него. И супер много ще се радваме, ако дойдете на финала да ни гостувате в нашото студио. Повече информация за конкурса може да намерите в описанието на това видео. Чао от мен!